Хей, гърли! Добре дошла в сезона на Hot Girl Winter и моите книжни препоръки. Както знаеш, това е сезон на интроспекция, себеосъзнаване и себенадграждане. Затова и книгите, които съм подбрала днес за теб, са точно такива. Първият ми избор – Норвежка гора на Мураками. Това е книга, която разгръща историята за любов, загуба и за спомените и в дълбочина те кара да се върнеш и да видиш как предишните ти връзки те изграждат в човека, който си днес. Вторият ми избор е Just Kids на Пати Смит, мемуар, в който става въпрос за приятелство, креативност и за това как да преследваме нещата, които обичаме, без да се срамуваме и страхуваме. Следващия избор е Айлин на Отеса Мошвех. Това е книга, в която с много тъмнина и dark twisted self-awareness авторката те кара да се изблъскаш със своите собствени проблеми и емоции и да ги преодолееш. И няма да я взима без класика, а именно Брулин хълмове на Бронте. Каквото и да кажа, тази книга вече ще е казано, това е книга за обсесията и за отмъщението и ти дава една различна гледна точка на тези две теми, така че една от книгите, които няма как да не сложиш в листа. Групова терапия за последни момичета. Авторът събужда травмата и инстинктите за самосъхранение и ги превръща в място за общо изцеление и себеовластяване. И последната книга е книга за себеусъвършенстване. Авторът на To Hell with the Hustle ни кара да приоритизираме най-важните неща в живота си, да обмислим кои са нашите приоритети, да кажем чао на заедостта и здравей на вътрешния мир.